През 2001 година отбора на Litex прави една от най-впечатляващите си продукции в евротурнирите. Оранжевите от Ловеч гостуват на побългарения Унион в матч от втория кръг на кампанията за купата на УЕФА. Домакините са водени от най-успелия български клубен треньор Георги Василев, основни играчи са Христо Куилов, Костадин Видолов и Емил Кременлиев, а германците попадат в турнира благодарение на участието си в финала за местната купа. 15 000 зрители на стадион Яншпорт Парк, известен още като Старото лесничейство, очакват, че техните любимци ще продължат доброто представяне и срещу български отбор. Футболистите на Ферари Спасов обаче не оставят никакви съмнения около това кой е по-стойностният отбор в момента. Зрителите наблюдават изключително интересен двубой и атаки към двете врати. В началото на матча домакините се опитват да притесняват често българският вратар Витомир Вутов, но доста често ударите им минават над неговата врата. Нашите използват всяка възможност за контратака. На няколко пъти с гола се разминават нападателите на Litex, в случая Зоран Янкович не успя да прати топката в мрежата. Добро положение за Litex още в средата на първото полувреме, пропуснато от Зоран Янкович. Повторение на ситуацията, в която Янкович не успя да оцели очертанията на вратата.